Приятелите, ето моето парфюмна колекция, ето Blue de Chanel, ето много е страшен, виж Москол, директно Gold има, ето Number One на Car, Red Car, Индия има, Invictus има, пак Blue de Chanel, много страшен това двамата. Ето на това Blue Number One Ефтерпа, това е на мотора на Ефтерпа, това е Давид Голият, това е аджуква и да се сама нищо, това е на Дев Коджаман Лаплак, Лазел Формен, ето на $1, много е страшен, виж, моето колекция, ето, така гледайте, само ще гледате, нищо друго не искам. Ето. Ти по-анладисваш, окей? Не знам. Ето Invictus. Много е страшен. Много е мускулин биркоко. А не си ме... Те. Бу 15 лева, ей. Бу 5 лева. Бу 10 лева. Бу 10 лева. Бу 30 лева. Бу 30 лева. Бу 6 лева. Бу 10 лева, бу 7 лева, бу 30 лева. Ето така, моето приятели, моето семейство тук, ани колекция. Това е много страшен колекция. Ако искате дует, може да направите дует. Ето, това е. Чао.